Това ден продължава. Европейският съюз одобри нов пакет санкции срещу Русия след смъртта на Навални. С тази тема се захващаме. Елена Поп Тодорова е тук при мен, бивш посланик на България в Съединените американски щати. Здравейте, госпожо Поп Тодорова, радвам се да ви видя. Да добавя все пак и Атлантическия клуб, че да. Винаги гледам да го рекламирам. Вице-президент на Атлантическия клуб, така е, да. Усмивка, но важна характеристика, важна така особеност, да. Очаквана реакция ли е това от страна на Европейския съюз? Разбира се. Само като си спомним бройката, нали, това е 13-ти пакет. Очевидно е, че в зависимост от това как се развиват събитията не само на фронта, но и в самата Русия, има веднага реакции. То не просто на Европейския съюз. Даже ми се иска да насочим вниманието към тая съгласуваност, която забелязваме, защото днес трябва да се съобщат санкции и от страна на Съединените щати. Значи, нека да очертаем този кръг от институции и държави, които заедно договарят реакциите си спрямо режима в Кремъл. Това е, да, Европейския съюз, но това са G7, това е Европейската банка за възстановяване и развитие. Разбира се, Съединените щати, Япония, Австралия, натовските държави, Световна банка, Международен валутен фонд. Тоест, това са всички от тези институции, държави и национални правителства, които поддържат един демократичен ред, включително в сферата на икономика, на търговия, на финансови отношения. И затова санкциите имат толкова разперен, да го нарека, ефект. Казвам аз разперен ефект, обаче тези последните на Европейския съюз, те са доста еднозначни, да ги нарека така, дотолкова доколкото целта по-скоро беше да се спечели време. Доколко те ще са ефективни обаче? Прекъсвам ви за момент, да. Само отварям една скоба, защото и такива разговори сме водили, че mm-hmm. част от тези европейски санкции към момента, от старта на войната, която Русия води в Украйна, на практика някои държави ги заобикалят. Mm-hmm. Точно така. То затова има следващ пакет. Сега целта на тези санкции в момента, днешни и утрешни, е по-скоро да се даде знак във връзка с навършване на 2 години от началото на войната. И затова те не са секторни. Тези, поне на Европейския съюз, не са секторни, а по-скоро се увеличи бройката на санкционирани лица и организации и компании. Още 200 такива санкционирани лица и компании и организации са включени в рамките на този 13-ти пакет, но няма нови сектори. Знам, че е ставало дума да се включи алуминий, внос на алуминий като нов сектор или нова стока, която да се добави, но са решили, че това ще отнеме повече време за договаряне и затова се отлага. Вероятно ще има нов следващ 14-ти пакет много скоро, когато вече ще има и сектори. Много любопитно да кажем, че има едно предложение на Чехия, което върви от доста време насам. И това е да се забрани на руските дипломати в държавите от Шенген да пътуват извън държавата на акредитация. Което обаче е трудна работа, дотолкова доколкото Шенген е именно това от свободни граници. И много трудно може да се контролира дали се спазва такава санкция. Да. Така че това е отпаднало по-скоро от сегашните мерки, които са взети. Но общо има, да ви кажа, над 2000 съответно или юридически, или физически лица, банки, организации, компании, които вече са санкционирани от Европейския съюз. Сега, понеже правилно споменахте, че не се установяват процепи, пролуки. Заобикалят се, да. Заобикалят се, точно така. За това се насочва вниманието и към трети държави. Значи, декември, не са 6 декември, имаше една декларация на G7, насочена точно към този пропуск. Да дадем пример с трети държави. Например. Много интересен въпрос. Да го визуализираме на хората. Те са различни. Да. Първо да кажем обаче една обща констатация. Русия даде признаци, и те се потвърждават, че ще се насочва повече към Азия. Така че ние там ще търсим част от държавите. Но те са най-разнообразни. Значи имате от Хонг-Конг, има Сингапур, има Швейцария, да речем, която е в Европа, имате Турция и Обединени арабски емирства. Нали, виждате, че те са малко като по групи държави. Отделно Таджикистан, Казахстан, това са Пакистан. Това са, пак казвам, държави, които не са на първото внимание и на Европейския съюз и на Съединените щати. Китай. Ще има ли по-голям ефект сега? Да, то се отива точно към това се отива. Търсене на
тези странични подходи за осигуряване на тези мрежи на доставки, линии на доставки, и то най-вече в областта на стоки с двойна употреба. Тоест санкциите по-скоро са насочени чисто економически да притиснат Русия, финансово. И финансово. Искам да кажа, че например, американските санкции, които ще бъдат днес обявени... Какво очаквате между другото? Ще ви кажа какво очаквам. Очаквам много остри, много тежки в посока военна индустрия и особено в посока финансови санкции. Защото всъщност Америка има силата, по-голямата от Европа, сила за санкции в финансовата област. Какво може да направи? Покрай долара. Да. Това да пак казвам, търсене на финансови потоци, по какъв път стигат финансовите приходи до Русия през тези странични... Тоест да блокират пътя, да не могат да стигат до Русия. Блокиране на тези финансови, да ги наречем, маршрути. Да. Може би това е най-точната дума. И затова ви изредих тези държави, които някакси естествено попадат в различни групи и затова вероятно ще трябва да и различен подход да има към тях. Защото едно е Турция и Обединени арабски емирства. Друго са държавите, така наречени станове, както ги наричам Таджикистан, Казахстан. Съвсем друго. Трето е пък Хонг-Конг, Сингапур. Вече Китай и Северна Корея, там отново трябва различен подход да бъде. Но Китай е много високо в фокуса на внимание за овладяване на точно така, на тези линии на доставки, които през Китай и вече през следващи държави стигат обратно до Русия. Северна Корея обаче, да кажем, това може би ще е най- трудно за овладяване. Защото буквално вчера, мисля, излезе или тая сутрин рано, новината за това, че 2 милиона снаряди са стигнали от Северна Корея до Русия. Така че ние имаме едно постоянно захранване. Това е голямо количество. 2 милиона. Така не беше съобщено от Reuters. Огромно количество. Хубаво, за сметка на това, което да. Зеленски нарича изкуствен дефицит на амуниции за Украина. Преди няколко дни, всъщност, да кажем, санкциите идват факт от информацията, новината за смъртта на Навални. Преди няколко дни, три ги виждам тук на публикацията, която съм отворила в момента, прочетох всъщност, че някои европейски държави са привикали вече руските си посланици в своите държави, за да зададат въпроси. Знаем каква беше реакцията на Запада, на свободния свят. Германия, давам пример конкретно с Германия, която извика руския си посланник заради смъртта на Навални. С въпроси, наистина, които касаят причините за тази смърт, които не знам дали някога ще ги научим. Към момента не се знае дори къде е тялото на Навални от неговата съпруга, от майка му, от близките и така нататък. България, трябваше ли да предприема една такава стъпка? Смятам, че да. Дотолкова, доколкото имаме повече основания, дори може би от други държави. Защо? Защото на наша територия стана отровителство. Нашата територия е използвана многократно от специалните сили, от ФСБ и всякакви други служби за специални операции на Руската федерация за действия в Европа. Пак ще припомня вече забравения случай с опита за преврат в Черна гора, който фактически тръгва от България. България е като опитен терен за руските спецслужби за не просто диверсия, а за терористични актове, които да отиват навътре в Европа. Но пак казвам, ние имаме взривяване на складове, ние имаме отравяне на български граждани, по които още както виждате, няма никакви заключения, няма действия, още вървят следствия, които не знам до кога и колко време ще се точат. Така че ние имаме всички основания поради използването, злоупотребата на българска земя, на български институции за това проникване на, и то враждебно ще го нарека, проникване на Русия в Европа, за да можем да покажем отново твърда позиция, ясна позиция за това къде стои държавата. А аз даже смятам, че се позабавихме в реакциите. Аз очаквах една бърза реакция от външно министерство и добре, че Мария Габриел, тя беше, мисля, в Брюксел, във всеки случай извън България, когато тя пусна един твит и слава Богу, че това задвижи вече и официална реакция от страна на външно министерство. Продължава тази стомашна, ще нарека, колебливост в нашите институции да бъдат ясни, да бъдат изрични и просто да бъдат част от общата
нашата реакция, от общото поведение на, на съюзниците ни. Има ли какво да направим като предстоящи действия по отношение на Русия, България конкретно, ние тук в нашата държава? Сега излязоха информации за това как Русия ще иска да си вземе паметниците. Разсъждавахме на този въпрос. Чисто юридически звучи нереалистично, казват юристи, експерти. Какво мислите вие? Редица са проблемите. От руската много църква, като започнем с този казус, така, с затварянето така, и ключовете, пък кой ги държи, къде са и така нататък. Ами аз ще ви кажа само едно, но много знаково така, място, локация, Камчия. Мисля, че трябва да се тръгне към отвоюване на българската територия обратно, която така безразборно и така безотговорно е била раздавана, защото излезе един списък също с брой на, на руски собствености, ще кажа, в цялата страна. Как са давани, при какви условия, това никой не знае, не е изследвано. Аз бих искала да видя властите да направят един, така да го нарека, инвентарен списък, инвентаризация на, с историята на всички тия обекти и съответно България да започне да, да казва, това е, това е, това е българско, това е, това е национално място и национално богатство. Разбира се, оттам нататък вече стои въпроса с Лукойл. Тоест, това трябва да бъдат не само декларации, които, пак казвам, за мен са обикновено малко по-късни, обтекаеми, недостатъчно изрични, но отвъд декларациите би трябвало да има според мен и този вид конкретни действия. Също справяне, и това е много трудно, в никакъв случай не можем сами да го направим, с дезинформацията, която буквално залива като, като с лавина всички нас, Европейски съюз, НАТО, западни държави, други държави. Не случайно, говорейки за санкции, една много сериозна част, много сериозен сегмент от санкциите на Европейския съюз, а и на останалите, са именно медии и комуникационни средства. Цял списък има от такива спрени, забранени медии за разпространение в страните от Европейския съюз. Благодаря ви, госпожо Поптозрова, че бяхте тук при нас и че така анализирахте към настоящето заявките за нови санкции и това, което се случва като поведение на, на Русия на, на геополитическата карта. Тепърва ще видим дали до края на годината ще се стигне до някакви преговори между Украина и Русия с посредници помежду тях. Винаги зависи на каква цена. Тук ми се иска да кажа нещо много важно. Финал, да, и то е свързано с предишни преговори. Нека да върнем малко историческата лента назад. Тогава, когато Русия влезе в равностойни преговори, това беше 70-те и 80-те години, когато се сключиха тъй важните договори в областта на сигурността. И тук трябва да кажа много подчертано. Ние сме отново в фаза, в която сигурността излиза на първо място. Не толкова примирие, мир, което трябва да бъде при определена цена, но първо, на първо място гарантиране на сигурността. Има такъв предишен опит, пак казвам, от 70-те и 80-те години. Но това беше в условия, в които имаше паритет, и то ще го нарека военен, отбранителен паритет между двете страни, между Изтока и Запада. И тогава едва Русия, Съветския съюз, като единствен изразител на целия блок държави, седна на масата на преговорите и се постигнаха тези договорености, които осигуряваха мирното съвместно съществуване. Не бива да имаме никакви илюзии, че по различен начин ще се случи сега, макар и 80, по-малко, 40 години по-късно. Защото тази система, тя се изгражда най-малко в продължение на 80 години, да не кажа 100 години. Благодаря ви много още веднъж. Продължаваме с реклама, уважаеми зрители, и разбира се, следим всичко, което се случва в геополитиката, в новините на Нова Нюс, така че останете с нас.